أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد اللهم اجعل لي لسانا صدقا في الآخرين اللهم اجعل لي لسانا فصيحا اللهم تقبل منا وتب علينا واغفر لنا يا رب العالمين Слава на Аллах Субханаху ва Тааля, Господаре на световете, мир и благослов за Неговия пратеник Мухаммед саляллаху алейхи васелем, за Неговите сподвижници и за всички хора, които следват пътя на Исляма до съдния му кайметския ден. Скъпи брате и сестри, Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату. Аллах да приеме намаза, който отслужихме, да отреди това време, което ще прекараме заедно за ибадет и на съдния на кайметския ден това време да свидетелства в наша полза, иншалла. Щастлив съм да съм заедно с вас на нещо, което сме започнали заедно. Аллах теле да отреди берекет в тези сбирки и лекции и иншаллах да продължават до съдния ден. Бях помолен да говоря за запознанство и годеж през призмата на исляма. Интересна тема. За съжаление, това е тема, може би, която в нашите географски ширини много малко са хората, които спазват и наистина прекарват запознанството и годежа през призмата на исляма. Много са малко, за съжаление. Предполагам, ще има и втора тема, която ще бъде никях. Защото ще говорим за нещата преди самия никях. Но следващата би трябвало или предполагам, че ще бъде за никях. Защото и там също има нужда да се говори. Знаем, Аллах Субханаху ва Тааля е сътворил два пола. Мъжки и женски. Няма трети. Има два пола. Мъжки и женски. Трети няма. Има един организъм, който се нарича хермафродит, или това е организъм с едновременно проявяване на мъжки и женски полови белези. Но това е много рядко. Може би едно на няколко милиона. И това също от творенията и създанията на Аллах Субханаху ва Тааля. Но има два пола. Мъжки и женски. И Мухаммед саляллаху алейхи ва саллям е проклел онези мъже, които се оприличават на жени. И също така е проклел онези жени, които се оприличават на мъже.
Като това оприличаване може да бъде в дрес-кода, в облеклото, може да бъде в прическите, може да бъде в походката, може да бъде в говора. Мухамед саляллаху алейхи васелем е проклел онези мъже, които се оприличават на жени, и онези жени, които се оприличават на мъже. Във всяка една форма. Хадисът е достоверен в сборника на Бухари, в Муснет и така нататък. Също така в Коран и Керим Аллах Азза ва Джалла казва, обръщайки се към всички хора: ей вие хора, о хора, сътворихме ви от един мъж и една жена. Адем алейхи салям и съпругата му Хава. От един мъж, мъж и жена. Не от нещо различно. И това е са двата пола, които могат да създават семейство, да отглеждат деца, да имат деца. Мъж и жена. Също така в една друга сура, сура Шуара, 49-50 аят, Аллах Азза ва Джалла казва: на Аллах принадлежи владението на небесата и на земята. Лиллахи мулькус самаватхи валя. Ихлюку ма яша. Сътворява, създава каквото пожелае. Дарява онези от вас, дарява на когото пожелае мъжка рожба. Дарява на когото пожелае женска рожба. А на някого дава и двете. Аллах създава каквото пожелае, но при даването на деца, при даряването на деца имаме два пола, мъжки и женски. На някой дава момичета, на някой дава момчета. Аллах Азза ва Джалла е създал и сътворил тези два пола противоположни. Имаме ден, имаме нощ, имаме слънце, имаме дъжд и така нататък. Имаме мъжки пол и женски пол. И всичко това придава баланс. Всичко това е в полза на равновесието и на нашето просъществуване. Няма или нито един от тези два пола не е над другия. И двата пола са еднакво значими и важни. И те само заедно придават този баланс и това равновесие. Също така е отредил между тези два противоположни пола да има привличане. И това е най-нормалното нещо. Всичко останало, всичко извън това е анормално. Няма как или няма как да е нормално да има привличане между два еднакви пола. Това е анормално, това е ненормално. Заради подобни неща са били унищожени народи преди нас. Като случая с народа на Лют алейхиссалям. Така че най-нормалното нещо, Аллах Тааля е създал два различни пола, два противоположни пола и е отредил между тях да има привличане. Това е сунета на Аллах. Това е природата, това е което
като фитрат е заложил Аллах Азеладжелле в нас хората. Всичко извън това е прегрешаване спрямо Създателя и ненормално нещо. Извън законите и повелите на Аллах Азеладжелле. Аллах Субханаху ва Тааля в друга сура, Рум, 21 аят, споделя нещо друго с нас, казвайки: «Омин аятихи ен халяка лекум мин енфусикум езваджа». И от знаменият на Аллах Азеладжелле към вас е това, че създаде, сътвори от самите, създаде, сътвори съпруги за вас от самите вас. Литескуну илейха, за да намерите спокойствие при тях. И е отредил и е сторил ваджале бейнекум меладдетен варахме. И отреди и стори между вас да има обич, обич, любов и милост. Наистина в това нещо има знамение за хора мислещи. Инна фи залика ла аятин ли каумин йатафаккарун. Наистина в това нещо има знамение за хора мислещи. Така че до тук казахме следното нещо. Аллах Тааля е създал два пола, мъжки и женски. Създал ги е противоположни и създал и е отредил между тях да има привличане. И това е най-нормалното нещо. Само че Аллах Азеладжелле е поставил и правила и граници. И е отредил как и по какъв начин тези два пола да взаимодействат. Поставил е граници, поставил е правила. За да запази честта, за да запази достоинството, за да запази, ако щете, рода, за да запази поколението, за да запази честта и честта и достоинството, както на единия пол, така и на другия. Аллах Азеладжелле не ни е оставил без да постави онези граници, в които Той предварително знае. Той е нашия Създател. Той е нашия Творец. Той знае какво е полезно и какво е вредно за нас. И ни е създал и е поставил тези граници, за да може наистина рода на Адем алейхиссалям, човечеството, да продължи в този чист вид, в който бе сътворен първоначалният човек. А не да има отношения и връзки, които не подлежат и не се базират на никакви правила и на никакви принципи. В тази връзка знаете известен аят в Корани Керим, 32 сура Исра: «Валя текрабу еззина». Основно правило: и не доближавайте прелюбодеянието. Не само, че е забранено самото прелюбодеяние, самия акт, ами са забранени всички пътища, които водят до самия акт. Всички пътища, които водят до това. Вие може да изброите, като осамотяване, като общуване по най-различни медии, социални, като какво ли още не щете. Всички пътища, флиртуване и така нататък, които водят до зина, са също толкова харам, колкото самата зина. Това нещо, за съжаление, на много от нас, мисълманите, ни обягва. Не си мислим, че вече самия акт в последствие, това е харам. И всичко останало, което води до това.
дори без никях да хванеш бъдещата си съпруга за ръка. А какво остава за нещо повече? В аята, който Аллах Азза ва Джалла казва и не доближавайте при облюбодеянието зината, казва, наистина това нещо е непристойност. Фахише. А е непристойност. Не приляга на един вярващ човек. Не приляга на един мисулманин. И също така това е злочест път. Ани пътя от това нещо е края на този път не е на хубаво. Свършва в пропаст. Затова човек трябва да се осъзнае преди да изпадне в подобна ситуация, а ако вече изпадне, да прибърза да направи тълбе към Аллах Азза ва Джалла. Така че Аллах Тааля е създал два пола, създал ги е противоположни, създал е между тях да има привличане и е поставил принципи и граници и правила, чрез които да става, след като сме се привлякли, как да продължиме насетка. И казват едно много важно правило нещо. Мен тарак е шейен лилля аввадахулла хайран минху. Който остави един грях, едно нещо, което е харам, заради Аллах, не за това, че ще го фанат и може да го арестуват, не за това, че ще го оплюят хората, не за това, че някой ще го види и ще го заснеме и после ще го качи в YouTube или в социалните мрежи, заради Аллах. Ако някой остави един грях, един харам, заради Аллах, Аллах му дава по-хубаво от това нещо. Това е изпитано и доказано. Ако не вярвайте, пробвайте. Изпитано и доказано. Една-две случки ще ви разкажа, които ги има, едната има в доста различни книги. Един човек на име Ель Мубарак. Бил роб. Господарят му го освободил. И той си намерил работа като пазач в една градина с дръвчета, които раждат плода нар. Един ден, той пазейки тази градина, дошъл собственика на градината, шефа, патрона, с негови приближени хора, седнали, той извикал пазача, казахме се, казва Ель Мубарак. Извикал го и казал, донеси ни на нас малко нарове. Тук да почерпим, да хапнем, да ги опитаме. Той отишъл и донес. При което собственика на градината отворил, почнал, и го извикал отново. Казва, ти си не донесъл такъв нар, който още не е готов. Той люти, той не се еде още. Ти толкова време си пазач в тази градина. Години. И не научи ли кой се бере, кой се еде, кой още не е готов? Казва този човек, не съм научил. Защото казва, ти не ми позволи аз да вкусвам от тези нарове. И за цялото това време, което аз работя тук, не един нар, едно зранце от нар не съм вкусил. А може да е паднало, може да е останало след беритбата, може. Но казва, ти изрично не ми разреши и затова не цял нар, едно зранце не съм вкусил. Защото това ми е забранено. Това е твое, това не е мое. Аз съм тук поставен да го пазя, а не да се възползвам от него. И собственика на градината се очудил. Възможно ли е това? Пазач толкова години да пази тия дръвчета, тия плодове,
И накрая не цял нар, едно зранце от тях да не е опита. Аз вика, ще разпита. И разпитал комшии, съседи, казва, нито сме видяли, нито сме чули. Това наистина е така. Тогава този патрон на тази плодородна градина го извикал отново и му казал: дъщеря ми е вече на възраст за женене. Какво викаме би посъветвал, за кого да е ожене? Този човек, Ел-Мубарак, му казал: виж, юдеите женят децата си за пари. Християните женят децата си за красота. Мисулманите, не, вярващите хора от мисулманите женят децата си за хора, които имат текла, боязън, страх от Аллах Аззеваджа. Така че ти виж от кой си и така постъпи. Този човек казал: аз от тебе по-набожен не съм видял. Затова казва: искам да ожене моята дъщеря за тебе. И се оженили. От този брак, знаете ли кой се е родил? 118-та година по хиджри. Абдулах ибн Мубарак. Ани вижте, кой е този човек? Абдулах ибн Мубарак. 118-та година се ражда по хиджра, умира 181-та. Когато умира, емира по това време на мисулманите казва: отиде си, умря най-ученият на учените. От този брак се ражда това нещо, това дете. Затова възпитанието на децата не започва след като са се родили и са вече да разбират. Започва още преди да се оженим с избора на съпруг и на съпруга. Има и още една такава случка, която говори за тези граници и принципи, които Аллах Аззеваджел е поставил. Разказва един брат мисулманин: бях в края на трета, началото на четвърта година в университет. Един от най-близките ми приятели, с когото сме учили заедно в средното 4 години и след това сме и тук заедно в университета, преди 2 години се ожени. Аз останах сам в общежитието. Той се ожени. И минаха вече тези 2 години и сме в края на трети или началото на четвърти. Веднъж говориме, стоиме заедно и ме видя, че съм нещо унил, нещо не съм на кеф. И ме пита: какво ти е? Признах му. Казвам: стига вече ергенлик, искам да опитам и живота, семейния живот, вече да се задумя, да опитам от семейния живот. Приятелът му казал: не се притеснявай. До вечера ще ти докарам един хубав подарък. А това е истински случай. Какъв вика подарък? Ще видиш. Имай търпение. Вечерта към 8, извинявайте, към 11-12 часа звъни му, слезе отдолу. Слезе отдолу на път. Слизам, казва, и какво да видя? В колата, той е нали вънка, но в колата жена му, аз се вика я познавам, и още една манекенка. Яни, красиво момиче. Викам: какво става? Е, ми казва: докарах ти подарък. Ти вика, шегуваш ли се? Как така? Подарък я.
Нали вика днеска каза, че вече искаш и ти да опиташ от семейния живот? Забавлявай се една вечер и така нататък. Казал, добре, вярно, нали, ние не сме кой знае какви практикуващи мисулмани, као дъжд на вятър, през месец-два влизаме да кланяме джума, ама чак пък толкова, до сега вика не съм си позволил такова нещо. Чух вика от моята баба на времето, че ми казваше, синко, сега като си отишъл в големия град да учиш, пази се казва от зината, лати, защото, нали, превеждам, буквално цитирам, защото казва зината, ако направи с чужд до момиче, един ден ще се върне в твоето семейство. Било то с сестра ти, било то с дъщеря ти, било то с някой от твоите родни. Тя вика има такъв ефект. И аз вика при това положение се сетих за нейните думи. На тази възрастна женица, която по това време вече даже си е била отишла от дюнята. Нито е имала диплома от Есхар, нито от Ислямския институт, нито от еди къде си. Ама жена с иман и му давала такива съвети. И казва, в този момент се сетих за тези нейни думи. И викам не. Или може да не сме кой знае колко практикуващи мисулмани, но това не. До сега съм се опазил и сега се опазил. И се прибрал. Те вика, почна да викат след мене, по мене, какъв мъж си, ти не си мъж, ти си брат, нали? Ненормалните неща стават нормално. Но вика, аз се прибрах, не ги чух. Както и да е. Минаха са, може би, нямаше и месец, и пътувайки в провинцията, влезнах да кланям джума в едно населено място. Оказва се, че преди джума има насихат ваз, и слушах ваза. И след това се запознах с, нали, хем човека, който прави ваза, хем и част от джумата. И от дума на дума не съм мина и седмица и се ожених и си взех съпруга от това село. И то Аллах ми даде такава съпруга, че хем да има религия, дин, да бъде вярваща мисулманка, хем да бъде красива, хем да бъде от знатно семейство и семейството и да има и търговия и така нататък. Сега вика в последствие, когато чух от една лекция, че който остави един харам заради Аллах, Аллах му дава по-хубаво, се сещам вика за моя живот. А вика, пример жив. Така че, Аллах Тааля е създал двата пола, противоположни, и е сложил между тях да има привличане. Обаче е поставил и граници, и правила. Който ги спазва тези граници и правила, печели и на дюнята. Който ги нарешава, губи и на дюнята, и на ахирет. Стигнахме до, нали, искаме по мисулмански начин да се запознаем и да направим годеж. По начин, който Аллах Азза ва Джалла ще бъде доволен от нас. Не какво ще кажат моите другари, са студенти, приятели, кумши и така нататък. А какво ще каже Аллах Азза ва Джалла? Да не ви подвежда многото. То не е признак, че това е хубаво. Запознанството е, може би, първата сериозна стъпка, водеща към никях. Запознанството е първата сериозна стъпка, водеща след това към никях. И затова човек, който нали, не е убеден и още не е готов, не трябва да прави експерименти, да експериментира или пък да трупа опит. Запознанството, за да стане по правилния начин и с правилния човек,
човек трябва да прави много дуа. Много дуа. Да иска от Ала. Има времена, в които, знаете, дуата е прият. Има места, в които дуата е по-прият. Човек трябва да прави дуа, да иска от Аллах, Аллах да му даде праведна съпруга. Аллах да му даде или да й даде праведен съпруг. Оттам започва още възпитанието на децата. Оттам започва пазенето от харами. Оттам започва издигането пред очите на Аллах Тааля и на дюнята, и на ахирет. Оттам се градят основите на семейството. Ако тези основи не са здрави, впоследствие гаранция или че това семейство ще бъде здраво, шансовете са минимални. И това е едно от нещата. Запознанство, годеш, никях. Това е едно от нещата, които, за съжаление, в днешно време може би се правят най-малко според исляма. И когато семейството е изградено върху слаба основа, то в последствие е слабо. Когато семейството е слабо, обществото е слабо. Няма как да имаме силно общество, ако имаме слаби семейства. Затова, скъпи брати и сестри, трябва много дуа. Алхамдуля, половината и повечето от вас са семейни. Другите обаче, и също така и ние, защото ние утре пък ще имаме деца, които ще им предстои това нещо. Затова трябва да правим изключително много дуа. Дуата обаче, освен с думи към Аллах, тя трябва да бъде и с действия. Какви действия? Ами, не можеш да казваш само «Я Рабби, дай ми праведна съпруга» и без да си питал, без да си проговорил, без да си търсил, без да си искал. Само че да искаме на правилните места и да търсим на правилните места и с халал позволени пътища, а не там, където е забранено. Запознанството днешно време как става? Затова пак ще го повторя. Това са, може би, това е нещото, което е най-малко според ислям. Било то в социални мрежи, било то по дискотеки, заведения и така нататък. Иска действия обаче. И тези действия, едно от тях е виждане. Виждането обаче трябва да идва след като човек е убеден и готов, че след като види, ще направи и другите стъпки. Годеш никях. А не просто да вижда, за да трупа опит или да си прави експерименти. Не да вижда и да се среща с цел трупане на опит и експериментиране. Казва Мухамед салялаху алейхи васелем на един от сахабе, който е решил да се жени и направил вече първите стъпки към будеш, му казал Мухамед салялаху алейхи васелем: Виша, погледни я, виша, отиди, вижте се, защото казва, това е най-доброто, за да има, за да просъществува обичта между вас и не, да не бъде само за ден, два, месец, година, ами да просъществува тази обич. Затова казва, вижте се, отидете, вижте се. Така че самото виждане не е проблем, но то си има правила и принципи. Как трябва да стане това виждане? Как трябва да стане това виждане? С придружител, настойник на момичето. Или да не са двамата сами.
А затова ви казвам, това са неща, които най-малко ги спазвам. Като фанете от джамата, джамията, извън джамата, джамията, минете през всичките хора, да не казвам. Това виждане трябва да стане не на съместен настойник. Правиме ли го днес? Ама трябва да почнем. Нали? Казахме през призмата на исляма. Сега, че днеска е друго, това е вече отделен въпрос. Но ако искаме исляма, ако искаме задоволството на Аллах, това са пътищата. Това са стъпките, чрез които трябва и по които трябва да стане. Виждането да стане в присъствието на трети човек. Ако няма да е настойника, ако няма да е, нали, настойника на момичето, то най-малко трябва да е в присъствието на трети човек, а не насаме. Дори да е на обществено място, а то трябва да е на обществено място, пак трябва да има трети човек. С вас на масата. Ама ние, вика, сме в сладкарницата. Там, вика, има и други хора на масата. На другите маси. Те другите хора на другите маси не оказват положително влияние за това, че вие сте двамата самите. Затова виждането трябва да стане в присъствието на настойника или на трети човек и на обществено място. Изборът с кой ще се видиш, а пък трябва да става по религиозни причини. Защото Мухамед салалаху алейхи васелем ни съветва да се видим и да избереме мъж или момит или съпруга, съпруг или съпруга, които се страхуват от Аллах, които имат религиозност, в които има религия. Разбира се, не е забранено да гледаме и красотата, не е забранено да гледаме и рода, но водещото да бъде религиозността. И когато водещото е религиозността, тогава идва и подкрепата на Аллах Азза ва Джалла. Но както казах, трябва да се гледа и красотата, трябва да се гледа и останалите неща. Защото тези двама ще живеят заедно. И те, ако изпитват привличане един към друг, това е най-доброто, а не да се отвращават един. Видяхме се, харесахме се, и сега е важно обаче да видим има ли съвпадение и в нашия характер, в нашата религиозност, и също така дали имаме единомислие по основни теми. Тоест, единомислие по основни теми. Къде ще живеем? Нали? Той иска София, тя на село или обратно. Не е забранено. Но тия неща трябва да си ги кажеме, а не в последствие да стават скандал и да се стига до развод. А искаш столицата, искаш провинцията, кажи си. Бъди искрен, бъди честен. Защото в последствие това се оказва голям проблем. Кариера. Ти искаш кариера, тя не иска, или обратно. Тя иска кариера, ти искаш деца и семейство. Кажи си, може друг или друга и те да търсят кариера и да се намерят. Може това да не е добро за тебе. В исляма няма на всяка цена. Аман за ман, тя ще или той ще. Аллах е създал и други. Може вие да не сте най-подходящите един за друг. Затова тези неща трябва искрено и честно да се изговорят, да се кажат, а не човек да ги премълчи и в последствие идват проблемите. Още сме на запознаването, на опознаването. Но това е опознаването.
а не под ръка тъмните улички и сокаци. Искрено и честно говорене. Също така, дали има съвпадение и единомислие по, ако щете, семейните разходи, бюджет. Това са важни неща в днешно време. Ти ако си свикнал и искаш висок стандарт, или обратно, тя ако е свикнала и иска висок стандарт и ти не можеш да го осигуриш, няма да се получи. Няма да се получи. Те неща също трябва да се изговорят. И също така, тя ако е скърпа, ти не си. Тебе да влекат други неща. Изговорете ги тези неща. Ама той вика, или тя вика, е скърб. Добре. И в последствие какво става? Сваляй кърпата или приващи. Ама тези неща се изговарят предварително. Затова е запознанството. А не само всичко да си го представяме розово и щастливо и красиво. Днеска в това заведение, утре в това кафене, следващия път в другото. А какво ще правиме след това, го оставяме да, и не влизаме и не говориме в тези теми. Не, тези неща трябва да се изговорят. Той, примерно, клане беш въкът на мас. Или държи уруч понеделник и четвъртък. Тя обаче иска кариера, ще става съдия. И не иска до нея да има човек, който, нали, влиза в джемията. Ама всеки по пътя си. Ама искаш да е тя. Е добре, що ми искаш дюнята вместо Аллах, това си е твой въпрос. Затова видяхте се, харесахте се, ама трябва и тия неща да се изговорят. Има ли единомислие по тези основни теми и най-вече в религиозно отношение. В религиозно отношение. Също така, много важно нещо, никяхът, годежът, тези неща не трябва да се отлагат. Не трябва да се отлагат. Видяхте се, харесахте се, изговорихте и тези неща, видяхте, че имате съвпадения по всичките основни теми, не отлагайте. Минете към втората стъпка. Годеж. Какво представлява годежа? Годежа е даване на дума. Даване на обет. Един на друг си давате дума, давате си обет. Обещание, че в еди какъв си срок, еди до кога си, ние ще направиме и никях. Самият годеж сам по себе си не разрешава харама да го прави халал. Много важно нещо. Някои младежи си мислят, че ама ние, вика, сме сгодени. Това, че сте сгодени, важат абсолютно същите правила, каквито важаха и преди годежа. С едно единствено нещо, че може по-често да се виждате и да говорите върху следващите стъпки за никяха, за сватбата и за семейния живот. А не да оставате насаме, а не да живеете заедно под един чершав, а не да се държите за ръка, сякаш сте семейни. Не, годежа не разрешава тези неща. Годежа е дума, обещание, даване на дума, обет, че в еди какъв си срок ние ще продължиме с никях. Защо годежа не разрешава тези неща? Защото във всеки един момент, докато двете страни са в годеж, едната може да се откаже без да има каквито и да е последствия за нея. Сгодихте се, обаче след 2-3 седмици ти решаваш и виждаш от допълнителните виждания и разговори, че просто съвпаденията в основните теми и неща не са както трябва и казваш: Аллах да ти улеснява, да ти даде по-хубав от мене, но аз бях до тука, Аллах да ти улеснява и това е.
А не да сте били вече като семейство и тогава да видите, че не сте един за друг и всеки по пътя си. Всеки по пътя си. А какво правим с това съжителство до сега? Този харам на чия сметка ще го пишем? Пред Аллах как ще даваме джаваб? Също така, не е позволено да се предлага годеж на вече сгодено момиче или момче. Не може ти да сгодяваш някоя девойка, ама тя вече в момента е сгодена за някой друг. Затова се прави този годеж, да се даде някакъв период от време, през това време да се говори, да се опознаят малко двете страни и през това време трето лице няма право да предлага годеж на която и да от двете страни. Дойде някакъв принц на бял кон или черен и очите изкочат на 10, а той ще е с други, ма ти си сгодена. И докато си с този принц на белия кон, ще дойде някой по-голям принц с черен мерцедес и тогава какво правим? Ако почакаш 30 години, може да дойде още друг принц, по-богат, с частен самолет. Само че ти вече няма да си принцеса. И обратно.